вас, господин Данков. Здравейте! Здравейте, господин Павлов! Как се чувствате? Чудесна победа! Поздравления на добър час! Господин Данков, влязохте ли в кабинета? Не съм влизал. А, още не. Здравейте. Как сте, госпожо Китанова? Вчера изпратихте едно съобщение, че всъщност по сметките на общината има над 3 милиона лева. Това бяха, нали? Да, това е. Всички сметки. И обвиненията, че дълговете са 20 милиона, не е истина, нали? Добре. Кажете, само победите. Харесвате победителите, нали? Да, харесваме ние победителите. Да. Успех пожелая за дълги години. Моля? Успех пожелая за дълги години. На господин Данго. На господин Данго, да. Наистина. Да. Много добър човек. Вие сте дупничанин. Аз съм, да, кореняк, дупница. Да. И участвахте в предизборната кампания. Точно така. И сега се радвате? Сега много се радвам. Да, и съм тук да пак да го подкрепя. Да. За неговата клетва. Добре, благодаря. Благодаря ви за това. Господин Соколов, радвате ли се на победата? Вие бяхте много активен във Фейсбук. Благодаря. Радвате ли се? Благодаря. Какво пожелавате на Данко? Благодаря. Ай, не можете още. Хем сте победители, хем не искате да преглътнете и победата с радост. Още ли изграните ненавист към някой? Не, не. Браво, добре. Кой ще бъде председател на Общинския съвет? Здравейте, господин. Бойко Христо. Кой ще бъде сега председател на Общинския съвет? Имате ли своя номинация? Вие от БСП имате ли? Добре, добре. ВМРО опозиция ли ще бъде? Първом, не знаете още. Добре. Здравейте, здравейте, семейство Златарски, ДПС. Как е ДПС? Добре, трябва да губим връзката с избирателите, това е най-важно. Как мислите, опозиция ли ще бъдете или? И сме винаги били градили и целта е била винаги да работим за хората, интересът е да бъдем. Добре, благодаря.
Добре дошъл на господин Рангелов. Здравейте. Как сте, господин Рангелов? Добре. След колко години се завръщате отново като общински съвет? 12. Колко? 12 години. Не, 8 години. Опозиция ли ще бъдете в новия парламент или? Това ще го решим. Още не сте го решили. Председател. Добре дошъл. На добър час. Благодаря. Имаме ли информация кой ще е новия председател днес? Имаме. Ще бъде избран. Имаме. Да, кажете. Добре. Добре. Здравейте, господин Димчев. Много ми е драго. Как сте? Тук сте да поздравите победителите. Да, поздравявам. Какво всички. Пожелавате? Не само пожелавам успех за града. Особено на всички. Поздравявам всички съветници избрани, новия кмет, екипа, който ще сформира и да е хубаво за Дупниц. Вие бяхте застъпник, нали? Застъпник не съм бил. Наблюдател? Наблюдател, аз винаги наблюдавам изборите. Честни ли бяха изборите? Честни ли бяха? Смятам, че да. С малки изключения, в някои секции, да. Така мисля. Добре, благодаря. А вие двамата как се чувствате, баща и син? Неизвестни, неизвестни. Добре. Здравейте. Състезавате ли двамата за председателски пост? За председателски пост. Добре.
Вие сте Здравейте! Една снимка. Здравейте, господин Кабзималски. Демократична България. Здравейте. Здравейте, зелените, двама съветника, двама кмета, нали?
моля да ставаме на крака да изслушаме химна на Република България. Надявам се, че в залата присъстват всичките 29 многоизбрани общински съветници, кмета на общината господин Първан Дангов, кметовете на Баланово, Бистрица, Блатино, Джерман, Дяково, Крайници, Пиперево, Самораново, Червен бряг и Ахино. Надявам се. Уважаеми господин Дангов, уважаеми госпожи и господа общински съветници, уважаеми госпожи и господа кметове на кметства, уважаеми гости, позволете ми да поздравя всички вас с избирането ви за кметове и общински съветници през мандата 2023-2027 година и да ви пожелая успешен и ползотворен мандат. Няма да бъде лесно на никой от вас, но ситуацията в страната е такава. Трябва да положим максимално усилия да намерим начин да се преборим с страстите си, да търсим своята възможност да помогнем максимално народния си град, народните си села, на общината. Затова, защото само в единодействие, само в еднопосочие на всички ваши действия, вие може да постигнете това, което заслужавате. Дупнишката община е икономически най-силната община в областта. Нейните постигнати резултати няма сега да повтаряме и казваме, но вие сте мотора, който дава възможност на нашата област да има съответния и икономически облик. Така че старайте се да направите всичко това, което зависи от вас, за да може община Дупница да просперира. Аз се надявам, че вие ще намерите начин това да направите. Така че на добър час и късмет в работата през целия мандат. Нашата днешна работа да протече в следния порядък. Най-напред ще бъдат връчени удостоверенията на избраните кмет на община Дупница, кметовете на кметовата Баланово, Бистрица, Блатино, Джерман, Дяково, Крайници, Пиперево, Самораново, Червен бряг и Ахиново и на общинските съветници. Въз основа на съответните решения на това ще стане от председателя на Общинската избирателна комисия.
комисия Мария Чумакова, след което ще положим клетва от страна на общинските съветници, кмета на общината и кметовете на кметства. Ще подпишете клетвените листа, които ще бъдат събрани. И тогава ще започнем първото заседание на новоизбрания общински съвет, което ще се ръководи от най-възрастния общински съветник. Казваме, че това е госпожа Виолет Ингьот. Тя ще бъде първото заседание, на което аз съм предложил две точки. Първото от които е избор на председател на общинския съвет. Като обръщам внимание тук, че изборът е таен. За целта се избира съответно комисия за провеждане на избора между общински съветници и всички тези процедури си ги знаете много по-добре от мен. За избран председател е необходимо 50 плюс 1 от гласовете на всички общински съветници. Знаете колко сте, 29, колко е необходимия кворум за избора, така че и това го обръщам само като внимание. Давам думата на председателя на Общинската избирателна комисия за връчване на удостоверение. Добър ден, уважаеми господин управител, уважаеми дами и господа. Имам честа и удоволствието да връча удостоверенията на новоизбраните кмет на община, кметове на кметства и общински съветници. С решение номер 229 от 6 ноември 2023 година на Общинска избирателна комисия Дупница са обявени резултатите от избора на кмет на община Дупница, като за избран е обявен Първан Ангел Дарго. Номер 192 от 30.10.2023 година на Общинска избирателна комисия Дупница е обявен резултата от избора на кмет на кметство село Баланово, като за избран е обявен Явор Иванов Митов. Решение номер 230 от 6 ноември 2023 година на Общинска избирателна комисия Дупница е обявен резултатът от избора на кмет на кметство село Бистрица, като за избран е обявен Христо Георгиев Христов. От 30 октомври 2023 година на Общинска избирателна комисия Дупница е обявен резултата от избора на кмет на кметство село Блатино, като за избран е обявен Валери Кирил Върбанов. Решение номер 231 от 6 ноември 2023 година на Общинска избирателна комисия Дупница е обявен резултата от избора на кмет на кметство село Жерман, като за избран е обявен Божидар Георгиев Стоев. Thank you.
Решение на нашето ОДБ-3 от 30 октомври 2023 година на Общинска избирателна комисия Дупница е обявен резултата от избора на кмет на кметство село Дяково, като за избран е обявен Светелина Максимова Илиева Николаева. Решение номер 200 от 30 октомври 2023 година на Общинска избирателна комисия Дупница е обявен резултата от избора на кмет на кметство село Крайници, като за избран е обявен Десислав Василчов Начов. Решение номер 190 от 30 октомври 2023 година на Общинска избирателна комисия Дупница е обявен резултата от избора на кмет на кметство село Пиперево, като за избран е обявен Отеха Петрова Мануилова. Решение номер 189 от 30 октомври 2023 година на Общинска избирателна комисия Дупница е обявен резултата от избора на кмет на кметство село Самураново, като е за избран е обявен Райко Василев Петков. Решение номер 195 от 30 октомври 2023 година на Общинска избирателна комисия Дупница е обявен резултатът от избора на кмет на кметство село Червен брег, като за избран е обявен Славчо Евгениев Димкин. Решение номер 191 от 30 октомври 2023 година на Общинска избирателна комисия Дупница е обявен резултатът от избора на кмет на кметство село Яхиново, като за избран е обявен Совка Венчова Скоклева. Решение номер 194 от 30 октомври 2023 година на Общинска избирателна комисия Дупница са обявени избраните общински съветници в община Дупница, които молят по реда на съобщаването им да пристъпят за връчване на удостоверенията. Александър Димитров Ани. Анастасия Георгиева Ставкова. Анна Минкова Минкова. Бойко Илиев Кулямов. Бойко Олегов Христов. Веселин Михайлов Санкер. Виктор Методиев Мантарков. Thank you.
Георги Василев Георгиев. Георги Иванов Банти. Георги Красимиров Градевски. Георги Томов Рангелов. Гичка Петрова Михайлова. Емил Димитров Гущеров. Иван Миланов Раков. Иво Николов Ников. Илиан Ангелов Миланов. Йонко Йорданов Герб. Костадин Крумов Костадинов. Николай Димитров Табаков. Павел Ангелов Пуаски. Румен Живков Желязков. Светлин Яник Зарев. Светлин Георгиев, Станислав Георгиев Страшимиров. Станислав Христов Павлов. Христо Страхилов Малчев. Шейприяр Неждет Златарска. Ивайло Валерия Петров.
Мирослав Викторов Мантарков. Виолета Генчева Нкьова. Честито на всички! Предизборните страсти вече утихнаха и отговорността е вече ваша за управлението на общината от Лунда. Пожелавам ви, вървейки по улиците, да стъпвате здраво и главите ви да бъдат високо вдигнати. След приключването на мандата да имате куража да застанете пред вашите съграждани и да можете достойно да се отчетете за свършеното през изминалите години. Пожелавам ви ползотворна работа, много политическа зрялост, диалог и съгласие в името на община Дупница и нейните жители. Аз искам да благодаря и на Общинската избирателна комисия, защото тя свърши професионално своята работа, така че днес да можем да работим в този екип. Благодаря и може би днес. На основание член 32, алинея 1 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, общинските съветници, кмета на общината и кметовете на кметства задължително полагат клетва. Моля присъстващите със ставане на крака да положим клетва. Повтаряте текста след мен. Заклевам се! Заклевам се! В името на Република България, в името на Република България, да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната и във всичките си действия, и във всичките си действия, да се ръководя от интересите на гражданите от община Дупница, да се ръководя от интересите на гражданите от община Дупница и да работя за тяхното благоденствие. И да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Заклех се. Благодаря на всички. Това, което е важно, е важно да подпишете и кметвените листа, които ми бяха предоставени. И тези кметвени листа могат да бъдат събрани от вас. На основание член 33, алинея 3 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, първото заседание на новоизбрания общински съвет се открива и ръководи от най-възрастния общински съвет. Давам думата на Виолета Инкьова. Уважаеми господин Данго, настоящ мен на община Дупница, уважаема госпожа Чуматова, председател на Общинската избирателна комисия, уважаеми кметове на населени места в община Дупница, уважаеми дами и господа новоизбрани общински съветници, уважаеми жители на община Дупница, драги гости на това първо заседание на Общинския съвет, за мен е голяма чест и привилегия да открия първото заседание на този общински съвет. Никога и през ум не ми е минавало, че ще съм в тази роля, но това, че съм най-възрастният член на общински съвет сега, означава само едно, че жителите на община Дупница
са избрали един млад общински съвет. Нали това беше идеята на всички участващи изборите партии? Да се даде път на младите хора. Надявам се, че младите идеи ще бъдат по-прогресивни и по-съзидателни и ще допринесат за пълноценна и качествена работа в полза на нашата община. И да не забравят да се уповават на опита на по-възрастните. На първо място поздравявам тези жители на община Дупница, които излязоха до урните да дадат своя вот и изпълниха конституционното си право и задължение. Така вие, драги избиратели, имате право да търсите отговорност за всички взети решения тук, в тази зала. Разбира се, най-важно е здравето на всички, така че, уважаеми общински съветници, уважаеми кметове на населените места, бъдете живи и здрави вие и вашите семейства, за да можете да дадете най-много от силите и възможностите си в работата, която ви предстои. Не забравяйте, че времето е най-големият критик. И след 4 години пожелавам да се поздравим, че сме си свършили работата както трябва. Щом сме се хванали на хорото, ще го играем. Е, хорото започна. Нека обаче да го играем отговорно и съвестно. Българска пословица гласи: у всеки го има съвест, а в глазето му, в комуто тя е чиста. Нека работим с чиста съвест. Достойно, безпристрастно, почтено и само в интерес на гражданите на община Дупница, така както се заклехме преди броени минути. Нека жителите на нашата община да бъдат убедени, че са направили правилния избор, гласувайки за нас. Нека да не подведем доверието на съгражданите си. Пожелавам на всички със здрав разум, високо съзнание и морал и взаимно уважение да успеете да изпълните обещанията си към избирателите. Успешна работа на новоизбрания общински съвет. Съвет съгласно член 21, алинея 1, точка 3, във връзка с член 24, алинея 1 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, започваме работа. Процедурата е следната. Първо ще предложите брой на членовете на комисията, която да осъществи избора за председател на общинския съвет. След това ще приемем предложенията за комисията по избори и ще я гласуваме. Ще последва предложенията за председател на общински съвет, след което ще станем гласуване, същия ще бъде избран. И така, нашата работа започва. Очаквам вашите предложения за брой на членовете на комисията по избор за председател на общински съвет. 5 човека. Господин Костадинов предлага 5 члена на комисия. Други предложения? От името на глас народен 5 члена. Отново 5 члена. 5 члена комисия. Други предложения освен 5 члена комисия има ли? Няма. Така. Който е съгласен комисията да натиска на ръка, комисията да бъде 5 члена, моля да гласувате. Против? Няма, въздържали.